Здравейте! Аз съм Ясен Георгиев, а това вече е последното видео от серията за PHP REST Framework. Та готови сме! Правихме 14 видеа, за по-малко 24 часа ги заснех. Идеята ми дойде вчера в 3 часа и до днес в 12.41 всички видеа са заснети и качени естествено без това. Общо 14 видеа. 205 минути, т.е. 3 часа и 25 минути с всички видеа без това и средно се падат около 14,642857142857 минути на видео, което е, честно да ви кажа, доста е. Има видеа, които големите академии, големите фирми, принципно видеата средно са им по час и половина, но пък там има присъствено хора, докато тук сам човек, който ти прави без да има присъствено хора, които го гледат и да задават въпроси. 15 минути ми се струва доста, очаквам 7-8 минути, но очевидно двойно повече ми отнема времето за обясняване на видео. Както и да е, правихме доста фреймворк, не е все още за продъкшън, но пък е стана, имам предвид, доста добре се получи. Може да си поиграете, да добавяте нова функционалност, като например авторизации, глупости, работи, интеграции с OAuth и така нататък. Смятам, че доста добре се получи, защото много лесно може да се добавят нови неща, нови библиотеки, да се пишат различни модули за него и всъщност смятам, че наистина се получи страхотно. В сравнение с другите REST фреймворци, не кой знае колко, защото те се правят дълги години от няколко души и не са направени все пак за по-малко 24 часа. И така. Принципно, благодаря много, че изгледахте тези видеа и ще си видим по-нататък, когато ще видим какво ще правим. И така, до скоро и пак благодаря, че гледахте тези видеа.